Каква горчевина остава в устата й? Може не можа да кажеш душата й. Защо точно в устата й трябваше да е горчевината? Може би има глистите. Тя затова хареса Марин, за да може да излекува глистите. Между другото тук потърсих Цвети Велева OnlyFans. Скандално минало на Цветелина от Ергена. Говори като една, която така я сърби. Червен флаг, червен флаг, червен флаг, червен флаг, червен, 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 от всякъде червен флаг. Не, аз нещо не съм наред. Аз нещо не съм наред или то се е взел от Америка някакви триви си павкат преди срещите. Добър ден, добър вечер! Добре дошли в моят YouTube канал, който не ме познава, съм Атанас и съм тук. Гледам Ергенът, забавлявам се и правя глупави коментари. Така че гледайте с мен. Абонирайте се, харесайте клипа, ако искате още такива видеа. Сетвам и в последствие, тъй като аз наистина имам интерес и искам да прекарвам време с него. Искам да стигнем по-далеч със сигурност. Чакай. Аз така се заслушах, обаче тя между тези бързи речи, които не знам, тренирала ли е това момиче или просто има дар слово. Между това чух, искам да стигнем и по-далеч тук. По-далеч от целувка ли? Демек, иска да опита малкия Стоян ли не мога? Това ли искаше да каже? Не знам, аз така го разбрах. До някъде това да ме прегърне беше изпитание, да видя колко лесно той ще се поддаде на моето желание. До момента всичко, което съм си пожелала, той го прави. Да, мисия, знаете ли като какво ми звучи? Те трябва да целунат един от тримата ергени. Те плащат с целувката си, с тяхната интимност, за да могат да се спечелят почивка на Шри-Ланка. И Санта Китара излезна по-умна и каза, че се харесва Стоян. А дали е така или не, няма значение, защото тя като го целуне, ще има оправдание и ще каже: аз не го целунах само за да може да имам почивка в Шри-Ланка, а го целунах, защото наистина го хареса. Тази е професионалистка, в което отношение решите вие, това го приемайте. Дори и да съм оставил лек горчив вкус в устата, съм сигурен, че тя разбира. Не мога повече, в това предаване се подмятат се само такива первезни неща и искат си да останат незабелязани. Не мога, веднага ги хващам аз само като детектор. Каква горчевина остава в устата й? Може не можа да кажеш душата й. Защо точно в устата й трябваше да е горчевината? Формулата, да. Но всъщност неговото до дълбокото. Когато знам, че няма дъното. Какво има, да. А ти обиш вода? Много. Аз съм си от Варна. Добре, сега някои неща се разбират, ама цяла среща аз не мога така да се направя слуха да се чудя какво говори с ушите и не субтитри, човек. Аз, дето говоря на меко и трудно ми се разбира, не мога да разбера, пък представете за те от северо-запада и тук по-към София, дето говорят твърдо, как ще разберат? Малко повече, ако трябва да съм честен, защото аз съм приел факта, че най-вероятно няма да съм най-младият татко. Явно има още какво да преживея, какво да променя на себе си, за да дам шанс да ни срещне съдбата ми с правилния човек. Какво? Не мога. Тази не разбра половината от това, което му каза. Не е поради езиковата бариера. Не. Разбра, но просто сега много му се кефи, очарована е просто от това, което каза. Не съм там някъде, аз съм твърде много съм тук, искам малко по-натам. Ама вие забелязвате ли тая Ария или Алия, как постоянно се някак така седи, такова прави. Тя не може да стои на място, не знам, може би има глисти. Тя затова хареса Марин, за да може да излекува глистите. Как не съм да се сетил до сега, доктора, естествено. Това е комплимент, който обожавам. Всъщност ние всички искаме едно и също. Спокойствие. Равно на пари. Пари. Излезна един телефонен разговор на Йоана от миналия сезон на Мартин, приятелката на Даниела Рупецонова. Как Йоана храни всичките, не знам дали сте го изгледали. Как Йоана храни всичките и Ники Николов и така нататък. Тя там го каза много ясно. Всяка една жена иска едно нещо. Пари, демек спокойствие. Друго, не по-високо или не надолу, отколкото ти говориш за някакви битовизми. Аз това видяха при родителите ми. Аз не мога, наистина. В мен ли е проблема? Моля ви, напишете в коментарите. Само аз се затруднявам и не мога да я разбера. Тя едно, че говори с диалект. Второ, че тези думи така ги фърля наляво надясно. Не тече гладко мисълта. Почва говоря едно, завършва със съвсем друго. Не мога да разбера, наистина и направо. Аз ако съм, тя няма как да ме спечели, защото аз не мога да я разбера. Не знам Марин как я разбера. Те доктори имат супер сили. Могат да разберат всеки човек. Само, че от тогава мина достатъчно много време, в което ти имаш време и възможност да ми го докажеш. Ти не ми го доказа и аз тогава нямам работа тук. Защото аз не съм дошла за ефирно време.
За какво се държа така? Това е една много тъпа, малумна стратегия. Използва някаква обратна психология, за да може да го накара, да му привлече вниманието по някакъв начин, да го кара по този тъп начин да я изведе на вечеряне, да я покани на среща. Това е една момиче отчаяно за внимание и знае, че като и казва, че не е за ефирно време, а знае, че именно когато тя не е на среща, тя няма да има ефирно време. Следователно, какво значи това? Това значи, че няма да има плюсове в Инстаграм. Следователно, какво значи това? Това значи, че не може да бъде инфлуенсърка. Нищо, че чухме, че има OnlyFans. Това е отделен бизнес. Не знам колко е вярно, но ако го има, това е отделен бизнес. И тук стояне момента да каже просто, щом не ти изнася, това ще си партакеш и та няма. И да им какво ще направи? Няма да страни, то е ясно. Пробвай я, бе, пробвай я. Къде е Марто Елис от нея сезон да ги пробва такива? Добре, чакай да си помисля. Добре, имаме сделка. Добре. Нещо екстремно начин. Да. И ето, че тя успя. Тя си изработи среща, каквато тя реши. Много лесно е, Стоянчо. Много посредствено, бе. И между другото, тук потърсих Цвети Велева OnlyFans. Май наистина има такова нещо. Ето. Това май е тя. Най-вероятно ще ви е замъгля на вас, но очевидно има. Дали е OnlyFans, дали е нещо друго. Ето. Ергенка лъсна в розов сайт. Снимки само за възрастни. Скандално минало на Цветелина от Ергена. Горене на дрехи и онлайн войни заради изневяра. Пари от голи снимки в розов сайт печели Ергенката Цветелина Велева. Това може да не е OnlyFans, просто си пратила снимките на някой и сега да я злепоставят, но изобщо не е малък шанса и това другото да е. О, какви заглавия има тук само. Санта Китара ли е разпоретина? Тя няма скрупули тия хора. Така ли се става бизнесменка, която управлява 250 човека с OnlyFans? Не ми е скучно, просто аз... Пакета, убийте ма, следил го Ергена, наистина така, даже в детайли мога да кажа, що му коментирам. За първи път я виждам. Нямам представа коя. Нямам представа как се казва. Не съм виждал тази физиономия до сега. Вие знаете ли коя е тая? Я ми кажа, ти изневерявал ли си? Нямам си на идея защо Анабела реши да ме застреля с този въпрос, но ти изневерявала ли си? Да, на 17. Това са такива неща, които... Тя от малка почнала. Значи от малка, като се научим, така караме и до големи. Затова така тя от мълчаливите уж, изведнъж изстрелва този въпрос, защото за нея е най-важен. Дали ще мога след време, ако са заедно, да може да си хойкат единия с който си иска и тя с който си иска. Вече не се вика изневера на това, а се вика отворена връзка. Дали е нужно да се случва? Не, естествено, но има проблеми. Значи, за да се стигне до там, явно има проблеми някакви. Има проблеми да изневеряваш, да. Да изневеряваме мъжете. Имаме проблеми. Защото сме малумни, мислим с долната си глава. Затова няма никакви проблеми. Мъжете просто сме си такива идиоти. Аз не, само другите мъже. Аз не изневерявам. Но другите мъже, защото аз ги гледам, имам приятели, просто каквото мърда трябва да го застрелят. Не трябва да се стига до изневяра. Аз съм Ако съгласен с имаш това, някакви но... желания към някой друг, по-добре приключи там всичко и се продължи нататък. Ама мъжете не разсъждават така. Слушайте сега как разсъждават мъжете. Мъжът иска жена, която да обича, която да му дава спокойствие, която да му дава уют, но иска и да ходи по други жени. Но те другите жени не ги иска за нищо друго. Просто го прави за спорта. Той мъжът си иска тая жена, обича си нея. И затова мъжът може да прави секс без да има чувства, а жената не може. При нас е коренно различно. Те жените не го разбират. Аз не казвам, че това трябва да се прави, но казвам каква е гледната точка на мъжа и как мъжът разсъждава. Ето аз живея с едно момче от тат, като е много изнеря. Чакай, стига сте на виравние, тя си има пояс, ще изплува и тази студена вода там няма как да потъне. Опасен докторчето, опасен, кой знае кой ги прави в този кабинет. И GoPro-то държи с камерата, и не държи, и ламповец, остави, тя ще се оправим, ще има си пояс на ръцете. Сеглия са на време. Има една приказка, тихите води са най-опасни, то тиха вода влезна и за сега най-опасен. Много скъса дистанцията с жените. Алия е доста по-импулсивна, доста по-експресивна. Това е една допълнителна подправка, която при Алия има, докато при Михайла не я виждам. Караме да се чувствам малко по-жив. Не мога. Айде, Михайла, където нямаше от какво се притеснява да излезе с Алия. В момента мисля, че Алия измести Михайла. Затова те простоти с имам му доверие, пускам го на дискотека и изобщо не трябва да съществува. Защото вижте какво става. Това е долу горе като реалния живот. Тя го пусна на среща и в момента Алия според мен измести Михайла. Така че няма такива доверия и глупости. Това са пълни простоти. Каче ходите на дискотека, каче ходите някъде другаде, заедно. Мисли всъщност, че ако разбереш ти как мисля и
аз разбера как ти мислиш, така ще е малко по-лесно да се опознаем, не мислиш ли? Определено е така. Имат ли някаква връзка с Божинката, това момиче? Аз знам, аз искам да видя ти как мислиш, че да видиш аз как мисля, как мислиш ли, че ще стане. И той, аз съм сигурен, че Стоян нищо не разбрал това, ама добре, да, то горки направо днеска го съсипаха в този епизод. Едни психоатаки от саундтрак гитара, сега това му говори като Божинката, няма да го обвинявате, че бил или с какъв. С такива жени около него даже много добре се справя. Държи се за сега за момента момчето. Най-вероятно като излезне ще му е нужен психотерапевт. Ти какво мислиш по този въпрос? Мислиш, че има и други хора, които играят роли? Май вече мисля да ти кажа. Почваш ли да мислиш? 17 седмици по-късно Стоян включва. Кои според мен играят за сега роля пренастоява момичета? Симона, 100%. Санта Китара, как беше та? Олен Фестрката. Вели, как беше? Не, Цвети. Цвети малката или голямата, ли ги знам. Пред мен тия трите със сигурност не са тук за мъжете. Камо ли пък за Стоян. Явно си добре усетил си го, значи не си толкова наивен, имаме го. Тази също според мен не е за никой мъж. Баба ви, Леля ви, тя просто, това и е ролята в момента, да разкрива кои участнички, момичета не са тук за момчетата. Предния сезон имаше една така, Ана Мария, това е Ана Мария от предния сезон, обаче на това по-малко изнея устата за сега. Аз между другото имам едно много любимо нещо. Плувам, докато видя, че няма дъно вече. И се пускам надолу и в момента, в който погледнеш нагоре, е само вода, човек. По принцип има много... Колко надолу се пускаш, то надолу няма кислород, ти ще умреше. Това момче, пазете го там, не му давайте на него стресче във вода, защото вижте колко му е къла. Ще стигне толкова надолу, няма да има кислород, не може да се върне нагоре, ще имаме умрял ерген. Той не бива ли се говори, тази се прави, че му вярва. Виж как ли. Беден е по-добре от богат, Майя. Виж слънцето какъв цвят стана, човек. Направо не знам. Много. Жълт. Аз цял живот го знам жълт. Какъв цвят е било слънцето сега? Виж слънцето какъв цвят стана и гледаме жълто. Не е много оранжево, няма да е станало синьо със сигурност. И тя вече е впечатлена, вау, наистина, жълто е. Какво да има? Ако е само до билиците, може да си направи компромис, ще видим. Това момиче напушено ли е? Защото след всичко, което каже, не, просто е много радостно от среща със Стоян. Все пак излезна с чекименто. Всички жени могат да се фалят този формат, че са излезли с чекименто. Какво ще кажеш? Харесва ли ти къде си? Да, много хубаво. Потрудих се. Какво ще кажеш? Харесва ли ти къде си? Да, много хубаво. Харесва ли ти къде си? Какъв е този задълбочен поглед, бе? Те май правят тантра в момента. Много време се гледа така продължително, страстно. Изчукаха си душите. Михаела има за какво се преценява, вече според мен е номер 2. Е супер нестандартна жена. Сяда на масата и почва да яде сърце. Реално много ме кефи това в нея. Има и Боб, и Лепща, и такива неща. Пак ли се ръка ядия? Тогава ще им дали си толкова впечатлен. Трябва да е с една, утре с друга. Има нещо леко неестествено в това. Яреска рида и сложа ръцете някъде до. Или си бърше ръцете на покривката, или на роклята. Така, прави нещо с тези, то се вижда. Според мен си бърше ръцете на покривката. Това ли те впечатлява, човек? И виж как го гледа. Нарочно му зададе такъв въпрос, го вкара в размисли и страсти и го гледа в очите, за да може да му отлепим вниманието от това как се бърше ръцете в покривката на масата. Ти как се чувстваш тук? Честно? Да. Добре. Добре, бе, как да се чувства, кажете ми? Цял ден на басейна, безплатно. Храна и пиене на корем, безплатно. Мъже, от време на време, даже може би си пасна с единия. Супер. Почивка без пари, ядене, пиене на корем, мъже. Какво повече му трябва на човек този живот? Гледат ги там с рокли, гримове, си имат специални гримьори. Те са в рая. Как може да се чувства една жена? Излиза примерно с нея. Или с нея. А това... Сърце ме, не дей
Гледай как, вижте как държи шампанското към нея и го отваря. Ще нокаутира това доктор, че сега в момента се търси според мен пациенти, да се докаже, да натрупа опит. Хич го няма, как мога да държиш така шампанско срещу нея, бе? И го отваря. Хули, не си я харесва, ма трябва ли да е треп? Значи първо искаше да я дави в басейна, се правиш там, че слага тия плувки, във водата ще да ги изпука. Сега насочва шампанското към нея. Благодаря. Още като го видях, направо много ми хареса. Веднага нашите ръце е така. Елеонора е на 35 години и според мен е критичната или там менопауза, не знам как се води, където хормоните бушуват и всеки един мъж, който го хареса, го вижда като сексуален обект, едва се сдържа и това предаване не знам как ще издържи един месец без да и някой да е диджейства на нейната малка Елеонорка. Тя просто Маринго съблича с очи. Хлътнала е яко по него това момче и чухме какви работи говори. Ох, страшен е то малкия. Говори като една, която така я сърби, с извинение, сега тук с Крис, като ме хвана за ръката, не знам. Много и съм мъдра, се казвам. Аз имам повече мъже приятели. Така да ти го кажа. Така че аз... Червен флаг, червен от всякъде червен флаг. Преди имаше едно момиче, така казваше ми, че имала повече мъже приятели, защото жените приятелки си говорили много зад гърба, били много злобни и се правили само, че са приятелки, не били щела работата. А също това момиче след време се легна с приятела на нейната приятелка. Така че сами си правите изводите. Мисля, аз имам приятелки, момичета, където се чуваме или пък ще излезем нещо на обяд. Или какво си? Мисля, че е нормално това нещо. Абсолютно нормално. За отца. Като е нормално, затова ще се на 35-40 години и затова няма да имате хубава дълга връзка и ще се лутате тук по предаване с търсите любовта ми. Няма как да стане, не е нормално това. Много е важно правилният човек до мен да разбира това, че аз мога да комуникирам с мъже и то главно с мъже и да няма проблем с това. Вие видяхте как и аз видях как комуникира с Марин, който Крис смята до сега, че няма нищо между тях. Виж как стават нещата зад гърба му и то в предаване, където са около 30 човека. А представете се навънка толкова много хора, как няма да разбере изобщо за какво става въпрос. Аз също не виждам нищо лошо в България. Даже си в България се развива много добре. Да. И си върви много напред, Абсолютно. особено София. Едно мнение сме. За нашата София ли говорят? За България се развива добре. Наскоро станаха най-големите протести изобщо в България за цялото съществуване. За коя България? Оле. Не, аз нещо не съм наред. Аз нещо не съм наред или то се е взел от Америка някакви триви си павкат преди срещите. Костата. Аз мисля, че тя го харесва истински и иска да му изчетка имиджа, защото той беше леко спаднал напоследък. Нека всички да... Това път е най-противната път. Ти път къде знаеш, че му е изпаднал имиджа и на какво отгоре му е изпаднал имиджа, ти даже май не си там заради него. Ти не знам даже за кой си там. Тебе те виждаме само ако плюиш някой. Тебе мъжете май не те забелязват. Тя беше на среща с Крис, караха сърф и тогава беше много доволна, но тогава както ни обръща внимание, май не е много доволна. Ме дразни пъта, направо нямам думи. Бъдат спокойни, че това е един мъж, който изобщо не... А пък тази в момента агитира другите да се борят за него според мен, защото иска Крис да се хареса някоя нова и тя да може да се ориентира към младия Маринчо, защото иска да ни казвам какво иска. Добре, това беше за този епизод. Не е малък. Не знам колко време е станало. Благодаря, че гледахте мен, благодаря, че гледахте Ергенти, благодаря, че гледахте тези кокошки.